Здравейте! За какво ще си говорим днес? С други думи, каква е задачата, която трябва да свършим днес? Представете си, че имате един интернет магазин и една ERP система. Целта е при публикуване на нов артикул в ERP системата, този артикул да се появи автоматично в интернет магазина. Ние работим с SoftOne като ERP система и CloudCard като интернет магазин. Днес решаваме да пуснем една нова вратовръзка, заради това цъкаме нов. Номера на новата вратовръзка ще бъде 7499, а като име на вратовръзката ще сложим сребърен комплект на квадрати. Го копирам, аз го копирам. Така, продаваме я на бройка. След като е сребърен комплект, това отива в сивата колекция с ДДС 20%. Поглеждаме CloudCard, да видим какви продукти имаме там. Това ни показва всички продукти, които са публикувани до момента, като последния публикуван продукт ще се покаже най-отгоре. Виждаме, че нямаме сребърен комплект на квадрати. Окей, в такъв случай цъкаме едно Save. Какво виждаме в SoftOne? Върна се CloudCard ID. Тоест, това 432 е еднакъв номер за номера на вратовръзката в CloudCard и в SoftOne. С други думи, ако клиент влезе и си поръча тази вратовръзка сребърен комплект на квадрати, ние ще получим в SoftOne поръчка за продажба за артикул, който е с номер 432 в CloudCard. По този начин не ни се налага да въвеждаме двойно. Един път вратовръзката в ERP системата, а втори път в интернет магазина. Ако погледнем сега, натискаме F5 в Chrome, вече се е появила вратовръзката сребърен комплект на квадрати. Сега остава като задача за вашия екип да се въведат снимки, маркетинг, описания и така нататък, но основната задача е готова. Какво може да си купите от нас? Ако си купите вратовръзки, няма да ви се обидим, но основната цел е да видите как работи връзката между интернет магазин и ERP система, като в случая ще ви предложим CloudCard и SoftOne. Това наистина работи, заради това го предлагаме с сериозни препоръки на всички потенциални клиенти. В следващите епизоди може да видите как като се направи поръчка от клиент, тя се появява като поръчка за продажба в SoftOne, както е клиент като се регистрира в интернет магазина, той се появява автоматично в SoftOne и как тази поръчка може да бъде обработена в SoftOne, така че да се изготви и следващата документация. Отделно от продажбите може да видите как се изготвя сериозна документация, като например за Българска агенция за безопасност на храните, как може да се печатат етикети, въобще как да ползвате ERP системата пълноценно, като я товарите така както трябва. Благодаря. Може да ни последвате в интернет. Сайта ни е erp.agency. Сайта, през който продаваме вратовръзки е nishboutique.bg, niche-boutique.bg. А отделно може да намерите във Facebook ERP Agency, може да ни намерите в LinkedIn и вероятно и по други канали. Благодаря ви.